преди обед, в деня, в който Ботев ще изиграе своя официален матч в третия кръг, първенството срещу отбора на Етър, за да представим официално новият сериозен партньор на клуба. Това е Winbet. Представям ви участниците в тази пресконференция от страна на ПФК Ботев. Това са изпълнителният директор господин Иван Йотков, тим менеджера господин Асен Карасолов, от страна на нашите партньори, на госпожа Малина Славчева, която е управител на Winbet BG, както и господин Петър Пенев, менеджер спортни залози. Давам думата на господин Йотков, така да ви анонсира, да ви представи той партньорството между двете страни. Господин Йотков, заповядайте. Здравейте на всички, добре дошли. Имам удоволствието да застана една маса с нашите нови партньори от Winbet. С представители на компанията се срещнахме, разговаряхме в доста насоки и в крайна сметка открихме общ път, по който имаме желание да вървим. Winbet е бързо развиващ се и авторитетна компания, която надявам се с нейната помощ. От нейната помощ ще почерпим енергия за още по-доброто развитие на футболен клуб Ботев. Имам удоволствие да кажа, че партньорството ни в многото срещи, което в крайна сметка изградихме и сега ще финализираме на хартия, е много аспектно, като със своим вече си партнираме не само като рекламодател и изпълнител на рекламата, а като истински партньор в много различни направления, включително подпомагане на клуба, подпомагане на детско-юношеската школа, специални рекламни активности през времето, което започне да бъдем от днес. Договора, който ще подпишем е за 2 години. Надяваме се, че това ще бъде само началото. Разбира се, параметрите са търговска тайна, но това е размер, който удовлетворява клуба и е достатъчен катализатор за нашето бъдещо развитие. Имам удоволствие да представя Малина Славчева, която ще подпише от името на Winbet. Ако иска преди това, тя да каже няколко думи преди финализирането на договора. За нас е удоволствие да обявим партньорството си с Ботев Пловдив, защото това ще бъде петия футболен отбор, на който ние партнираме, който е добре дошъл в спортното семейство на Winbet. Отбор с традиции, с голяма фенска маса, с много успехи зад гърба си. Вярваме в тях, че предстоят още много успехи и разчитам на едно ползотворно партньорство и за двете страни. Господин Панев, ако имате да добавите вие нещо? Да, здравейте на всички. Първо благодаря ви за присъствието. Искам да поздравя ръководството на Ботев за сключването на този договор. Надявам се, че партньорството ще бъде успешно и за двете страни. Също така, за мен е чест и голямо удоволствие да се партнираме с такъв клуб, който притежава доста лоялни фенове, което за българския футбол е доста рядко срещано по това време в тези времена. И точно заради това сме помислили за едно удовлетворение на феновете, като прилагаме един чудесен щедър бонус към тях. Той ще бъде активен на нашия сайт още днес. И те могат да се възползват от него и да подкрепят Ботев с матча с Етър. И също така искам да кажа и да пожелая успех в следващия сезон. Благодарим. Ами, към най-официалната част.
освен всичко друго, логото на WinBet, някой много играбен спонсор, ще бъде на представителен отбор. Добре, мерси. Да ги освобождаваме.